Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Американците дадоха гласовете си за президент на Съединените щати, но Светът още не знае със сигурност дали избраният се казва Доналд Тръмп или Джо Байден. Днес предаването е посветено на тази тема. Ще следим в развитие с нашите специални пратеници в Вашингтон и с мнението на коментатори. Останете с нас! На пряката линия сега е Цветелина Йорданова, която цяла нощ следи динамиката на резултатите. Здравейте, Цветелина! Според повечето източници, Джо Байден е на 43 гласа от победата, а Тръмп на 57 от достигане на заветните 270. Колко сигурни са тези резултати към момента и как търпят развитие? Добър ден! Нашият екип е в Уилмингтън, където е щаба на Джо Байден в щата Делауер. Наистина дълга нощ и утро без победител в Съединените щати. Това е картината днес. Можем да кажем, че както обещахме на зрителите, неизвестността се запазва до самия финал. А кога е финалът, това също е неизвестно. Вероятно ще мина дни преди да научим името на президента, както и ти каза, Жени. Какво означава това? Защо се получи така? Това означава, че в определен брой американски щати резултатите са категорично ясни, но остават няколко щата, в които гласовете са толкова изравнени, че е невъзможно да се излъчи победител. Това означава, че трябва да се изчака до край броенето на гласовете, подадени в секциите, както и предварително по пощата и в секциите за предварително гласуване. Знаете, този път наплива при предварителното гласуване беше рекорден. Какво да кажем? Кои са тези щати? Тези щати са Уисконсин, Пенсилвания, Мичиган, Аризона и Джорджия. Това са местата, които трябва да следим, за да разберем на кого ще му излязат сметките до числото 270. Иначе, според резултатите до момента, при обявени резултати за 41 от 50 щата, Тръмп има 213 гласа в електоралната колегия, а Байден 224 гласа. Тръмп отбеляза няколко много важни победи в Тексас, Флорида и Охайо. Охайо е щатът, който има славата, че избира винаги президента на Съединените щати и който иска да влезе в Белия дом, трябва да спечели Охайо. Дали тази тенденция ще се потвърди и този път предстои да видим. Флорида беше изключително голяма победа за Тръмп. Знаете, там кампанията вървеше с френетичен ритъм до последно, с многобройни митинги и на двата щаба. Барак Обама се опита да помогне на Джо Байден да спечели този щат, но не успя. Там демократите отново претърпяха поражение, както и през 2016 година, както и през 2000-та година, когато Ал Гор загуби с 537 гласа този щат след решението на Върховния съд да спре повторното броене. Какво се случи в тъмните часове на нощта? Най-напред Джо Байден се появи тук в Уилмингтън пред привържениците си, изрази оптимизъм и използва няколко пъти думата търпение. Бъдете търпеливи, каза Джо Байден. Чуйте още от думите му. Вярваме, че вървим към победа на тези избори. Знаем го заради безпрецедентното ранно гласуване по пощата, което ще отнеме време. Трябва да бъдем търпеливи до приключване на тежката работа по преброяване на гласовете. Нищо не е приключило до преброяване на всеки глас, на всяка бюлетина. Ние обаче сме доволни, представяме се добре. Джо Байден обяви в Туитър: не е нито моя работа, нито на президента Тръмп да обявява кой е спечелил тези избори. Така той категорично изрази мнението си за това как се решава резултата от изборите. Малко след неговото изявление, президентът Доналд Тръмп от Белия дом обяви, че се готви за големи празненства и също така, че броенето трябва да спре и че е готов да отнесе случая във Върховния съд. До момента категорично трябва да кажем, няма абсолютно никакви данни за изборни измами или пък за нарушения на изборните закони, както различни във всеки щат. Всеки щат предвижда различни срокове за броене на бюлетините. Например, Пенсилвания, която се очертава като, може би, най-важният щат в тези избори, се признават бюлетини, пуснати по пощата с пощенско клеймо 3 ноември, които пристигат 3 дни след вота. Тоест, трябва и ние да се запасим с търпение и да изчакаме
да минат необходимите за броенето дни и часове, за да научим кой е победителя в президентските избори в Съединените щати. Жени? Благодаря, Цветелина. Нека да чуем какво каза и президентът Тръмп по този повод. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес, а една тъжна и малка група от хора се опитва да ги лиши от правото им на глас. Но ние няма да го допуснем. Искам да благодаря на първата дама, на цялото ми семейство, на семейство Пенс, че бяха до мен през цялото време. Готвим се за голямо празненство. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме. Благодаря на екипа ни в Съединените щати. Вие продължавате да следите този наистина много интригуващ сюжет от значение за целия свят. Ще ви чуем отново в следващите дни. Сега продължаваме темата и с коментар на журналиста Соня Каникова, която живее и работи от години в Вашингтон. Добър ден! Добър ден, Соня! Казахте ми в предварителния ни разговор, че резултатът от победата е наистина под голям въпрос. Как ще коментирате това, което виждаме в момента? За мен резултатът от изборите не е под много голям въпрос, всъщност, като се, ако наблюдаваме щатите, които остават с недопреброени гласове поради различните правила, които бяха приложени, огромния брой подадени по почтата или предварително подадени бюлетини и безпрецедентния брой, разбира се, много голямата изборна активност. Ако погледнем щатите, които остават да бъдат преброени, имаме Северна Каролина с 15 електорални гласа, където Тръмп води и където най-вероятно ще вземе щата. Имаме Джорджия с 16 гласа, Мичиган 16, Невада 6 гласа, и Висконсин, и Пенсилвания, която има 20 гласа. Тези щати, аз смятам, от всичко, което сме видели, Тръмп води в много от тях. Пенсилвания, Мичиган, Северна Каролина и Джорджия вероятно ще бъдат победа на Тръмп. Това му дава достатъчно гласове, за да мине 270 електорални гласа и да си осигури победата. Не се осъществи синята вълна, която очакваха демократите, не се осъществи червената вълна, която очакваха републиканците. Това е важно, защото и това води до ситуация, в която двете страни в момента оспорват всеки глас и действително в някои щати като Аризона, въпреки че шанса там да бъде победител Джо Байден е много голям, може да опре до стотина гласа, които да решат кой ще бъде победителя. В Аризона са преброени 84% от постъпилите гласове и Байден води 51, почти 52% на почти 47% за президента Тръмп, но винаги са възможни изненади дори в един щат като Аризона в настоящата ситуация. Става дума за 11 гласа, които ще отидат при един или другия кандидат. Всъщност ние видяхме, че президентът Тръмп дори се противи на броенето на гласове, които продължават да пристигат и по пощата. Каза, че може да отнесе въпроса и до Върховния съд. Тоест, дори ако победата в един момент се окаже за Байден, тя може да не бъде призната. Очаквате ли такъв сюжет? Значи аз ще кажа нещо, което ще прозвучи доста рязко, но аз смятам, че ако демократите бяха убедени, че ще победят до този момент техните медии, които участваха в кампанията по един безпрецедентен начин, щяха да тръбят, че това е победа за демократите. Нещата са много спорни. Тръмп може да отнесе въпроса до Върховния съд и тук не става дума толкова за преброяване на гласовете с определените срокове в щати като Пенсилвания, Висконсин и Мичиган, които позволяват броене на постъпващите след изборния ден по пощата или по друг начин гласове, които не по пощата само, които носят клеймо до 3 ноември. Имаше щати, в които се в Пенсилвания, например, има правило, че дори и постъпили бюлетини без видимо пощенско клеймо
т.е. то може да бъде от дата след 3 ноември, ако няма достатъчно доказателства, че тази бюлетина наистина е изпратена след изборния ден, тя се приема за валидна. И това са тънкости, които могат да дадат достатъчно основание на президента Тръмп и неговия екип да се въоръжат с много адвокати и да подхванат различни съдебни процеси. Напълно е възможно. Безпрецедентен брой американци гласуваха на тези избори. От 100 години не е имало такъв брой на американци, които гласуваха и по пощата, пък гласуваха и в реално в изборния ден. Въпреки всичко обаче, знаем заради системата за разпределение на гласове, не е сигурно, че този, който има повече гласове, ще бъде победител. И вече много гласове се чуват, че това по някакъв начин като че ли подценява волята на народа. Избирателната активност е абсолютно безпрецедентна. До този момент за Байден са гласували 69 милиона и други цифри. След това гласоподаватели за Тръмп 66 милиона 757 хиляди и все още се броят гласове. Тоест, това е един огромен брой подадени гласове. Трудно е да се каже какво да очакваме, но смятам, че действително тази ситуация с различните правила, пандемията, разбира се, е една от големите причини. Тези правила за преброяване и различните дати, в които отделните щати можеха да започнат да си броят гласовете, някои от тях имаха право да започнат да броят едва деня на изборите, други един ден преди изборите, други две седмици преди изборите. Това забавя резултатите. Разбира се, че надпреварата е с твърде близки резултати, за да може да се припишат щати с лека ръка на един или на другия кандидат. И ще бъде трудно за тази нация, която и без това е рязко разделена, да постигне по-хармонично съжителство след тези избори. Наистина, нека да кажем няколко думи за битката за Сената и за Конгреса, където също като че ли демократите не изглежда да имат прекалено много шансове за надмощие. В Сената има 35 места, които трябва да бъдат преизбрани. Републиканците защитават 23 места, а демократите 12. До момента шансовете им са равни, но е много възможно, не знам, да трудно е да се каже. Трябва да се свърши преброяването на гласовете. Дали демократите могат да постигнат да имат мнозинство в Сената? Огромен въпрос. Камерата на депутатите, в камерата на представителите, всички 435 места се преизбират. До този момент шансовете на едната и другата страна изглеждат равни, но все още се брои. 180 демократа, те са изгубили две места и са спечелили две. 171 републиканци са утвърдени до този момент, те са изгубили две места и са спечелили две. Тоест, отново една изключително тясна надпревара. И нека подчертая още веднъж, очакваше се, или демократите поне очакваха, една много висока синя вълна като реакция на управлението на Тръмп. Тази вълна абсолютно не се осъществи. Тръмп се представя много по-добре и републиканската партия от очакваните много ниско поставени цели. Нека накрая кажем, имахме информация за готвени протести, за повишени мерки за сигурност. Спокойно ли е в момента в Америка? Във Вашингтон абсолютно града изглежда барикадиран с шкар плати отгоре додолу. Това сте го видели във всички телевизии сигурно. Аз не виждам никакво неспокойствие, но пред Белия дом, разбира се, има едни постоянни протести. Аз бих казал, че това по-скоро са протести на либералната страна на Америка. Не съм видяла, имаше известие, че едва ли не някакви бели супремасисти, паравоенни формации, въоръжени се разхождат из градовете. Това аз не съм видяла с очите си. И ми е много трудно да си го представя, защото
Смятам, че ако се получат такива неща, ще има много сериозни мерки. Не забравяйте, че дори Тръмп да изгуби, но моята прогноза е, че той печели тези избори. Той е президент до 20 януари най-малко. Да. Тоест мерките ще бъдат на място. Аз не съм от хората, които смятат, че в Америка ще стане гражданска война. Благодаря ви. Ще следим с любопитство вашите тези и прогнози. Соня Каникова, пряко от Вашингтон. Социалните мрежи, Twitter и Facebook блокираха няколко новосъздадени профила, публикуващи информация за изборите в Съединените щати, предаде Reuters. Те са спрени за нарушаване на политиката координация, публикуване на идентично съдържание от профили, които на пръв поглед изглеждат независими или от автоматизирани профили. Те са разпространили материали, в които са изразени десни политически възгледи. Един от тях е имал над 78 000 последователи в Twitter. Вижте още. Фейсбук и Твитър ограничиха и публикации на Доналд Тръмп, в които той твърди, че има опити да му се открадне изборния резултат. Тези публикации са маркирани със специални съобщения от социалните мрежи като подвеждащи. Големи сме, но се опитват да ни откраднат победата. Няма никога да го позволим. Това пише Тръмп във Фейсбук. Социалната мрежа добавя обяснение, че гласовете още се броят и финалният резултат може да се промени, като това може да отнеме дни. Вярваме, че сме на път да победим в тези избори, пише в Twitter и Джо Байден. Под всички постове по темата има многобройни коментари и пожелания. Като цяло, американските избори са една от най-коментираните теми в момента във всички социални мрежи. Следващия бланк. Да, благодаря. Извинявай, защото горе ми викат, това ти е бланка. Това беше всичко за днес. Кой ще е следващият президент на Съединените щати? Вероятно с по-голяма сигурност ще знаем утре. Букмейкерите отчитат рекордни залози. Британски комарджия е рискувал 5 милиона долара за победата на Тръмп и вярва, че ще спечели 15 милиона, ако прогнозата му е вярна. Това е най-големият политически залог в историята до сега. В последните часове са пораснали залаганията за настоящия президент. С това ви казвам довиждане, до утре. Сега останете с България в 60 минути.